Здравейте, аз съм Георги Царов и съм Content Expert в SoftUni. За мен е удоволствие да ви представя курса Architecture в ASP.NET Core Microservices Applications. По време на курса ще имате възможност да се запознаете с теми като ключови микросервис концепции, фронтенд и бекенд комуникация и контейнеризирани или оркестрирани микросервиси. Курсът ще се води от Ивайло Кенов, един от нашите топ лектори и дългогодишен софтуерен девелопър в сферата на C-Sharp и JavaScript. Курсът е подходящ за всички, които имат основни познания за работа с ASP.NET MVC, без значение дали става въпрос за .NET Core или .NET Framework. Ако имате тези знания и искате да ги надградите, очакваме ви!